Ама те от Jujutsu Shenanigans се баннаха или от Roblox? What? О! Емили! Емили! Опитах цицките на Емили. Емили! Махни си циците от ръцето ми! Убима! What the fuck? Емили! Ти мръсно куче! Майната ти, бе! Жена топа! Ба, ти к***та как ме изяде? Verkligen. Fucking... Måste vi stoppa sina varsel på det sättet. Няма те! Лузър менталити! Дайленк! Ти си! Влез ми на този дух! Ти 4! Какъв ли кръстолчик това, бе? О, аз много го трудна, бе! Как се дропваш аз с Джимми? Аз те мислим от факт. Кейският демон. Добър денка. Не мога да вземам предметите, мамкало. Написал съм тук. Ще чакам още малко да ще го кажа в радиото. Надявам се да си написал темата. Написах, Денка. Аз съм 3 стъпки напред, Денка. Добре.